Здравейте, хора! Аз съм Дениславчо, или Денислав, и днес ще играем Hunger Games. И така, ще започваме да играем след малко. И ето тук има някакви пичови. Така, едно. Така, аз тук не съм играл в iPlay.bg. Не съм играл Hunger Games, ама ще играем, да трябва. И ето убиха на много малко е гратис периода. Waiting, ето да влезнем. Там. Съгъвате. Дано този път победим. Така. То нещо се прави на ударен. Ето. Към. Отзад ябълки. О! Добре, добре. Добре. Така. Един се замина. Ще се покрия за малко, за да си оправя работите. Така. Да си оправя това. Да си сложа сворда. Ябълките, това и това. И ето ма, сега тук има да се качим нагоре да видим дали има някакви работи тук. Така. Видим заслужаваш ли си? Не. За храната може би да се заслужава. О, лего. Но за какво ми е? Тия често не ги знаех. И така. Добре, добре. Добре. Чай тя си оставя букуците.
От тук ако се хвърля, ще умра 100%. Така че няма да се хвърлям. Между другото ще започвам да снимам в Private сервер. Така че ще има епизоди много. Много епизоди всъщност, не епизоди много. Не знам кой идва от тук, ама не ми мирише на хубаво. Мисля да си слезна до... Охо! Има един там. Той е единствения. Да му скоча ли, да му скоча ли, да му скоча ли. Да му скоча ли. Няма да му скоча за сега. Да се речарджна малко. Какво? Аз победих. Ехе! Така. Отново на... Отново на тази арена. Така. Сега воте. Така. Мисля този път да се кача отгоре. Макар че ще е малко трудно. Не, мисля да използвам отново същата стратегия. Да се кача горе и да... Така. Да. Добре, обясните ми как мога да се кача горе. О май гад! Я видя. Така. Когато някоя арена се освободи, ще пусна клипа. Така. И ето отново съм тук. И ето арена 2 се освободи. Арена 1 по-точно. Много хора станахме. СГВТ. Извинете, малко съм болен.
Не е хубаво. Ръката му заболя. а, ще се върна след малко. И така, хора, ето отново съм тук. И сървърът беше спрян. И това ще е за клипа. Ако искате още клипове на Survival Games или Hunger Games, пишете в коментарите и това ще е. И чао!